Boom Gamers BG, здравейте приятели! Днес ще ви покажа един много як пак и да започваме. Ето го пакът, казва се 3 kilo FPS от Nice пак, T-T. Ще играем синглплеер. Аз се креатнах един свят. Нарочно направих в креатив, за да може да ви покажа повече айтеми. Ето, сега ще ви покажа айтеми и ще ви покажа пакът за какво е създаден и какви ефекти има. Сега ще ви покажа свордовете, след това някои от броните, ще ви покажа сам Diamond и Iron броните, защото в другите брони няма голяма променливост. И така, да станем на F5 и ето го Iron Sword. Изглежда много як. Ето го Wooden Sword и той също изглежда много як. Това мога да го правя, защото имам lag мод. Това също е Stone Sword и той е много як. Ето го. Това е Diamond Sword. Той е мега як. И това е Golden Sword. Сега да се сложим диамантени брони. След това ще слагаме Iron брони. В Chain броните, Golden броните и Leather броните няма голяма променливост. В Chain броните просто мрежата е малко по-сгъстена и в Leather броните е само такова. Има по-такос. Като такос. Коленици, или как му викаха, дали? За колената да ви пазят. Там има очертания на колената. Няма голяма променливост. На коленки май беше. Да, на коленки. Ето ги диамантените брони. Мега яки са. И сега да слагаме Iron броните. И те са също много яки. И сега ще ви покажа един ефект на лъкът. Сега, нали виждате как му се сменя цветът на стрелата? Това определя хем стрелата на изстрела и хем демиджът, който той ще отнеме. Например, с зем, като стрелнете хем на малко отива и хем много демидж не взима. Ако го стрелнете с оранжево, отива на малко по-далеч и малко повече демидж взима, но ако го стрелнете с червено, отива по-надалеч и взима най-много демидж. Това е минимална, средна и максимална степен. Сега, тук също много ми харесва и гласът. Ето го. Много е як. Особено очертанията и изглежда като истински прозорец. И сега ще ви показвам айтемите. Започваме от блоковете. Ето ги. Мега яки са. Това също е. Тези също много са яки. Ето ги. Redstone. Transportation. Разни. Ender перлата също много ми харесва. Food. Tools. Combat. Ето ги. Brewing. Отварите. И материалите. Ингът и Diamondите много ми харесаха. Мега яки са. И сега да ви разкажа пакът защо е създаден. Пакът е много як PvP пак. В този пак водата я виждате прозрачна, защото когато се биете, противникът ви влиза под водата и трудно го виждате. Затова е прозрачна водата, за да може по-лесно да го виждате и да го стреляте или да го биете. С лавата, когато ви хвърлят кофа лава,
като започнете да горите, от огънят не виждате нищо, не виждате противника си. Заради това, пак като маха този големия огън и само слага отдолу едно мъничко оранжево, само да видите, че горите, и това също е много як ефект. И приятели, пакът е много як. Я да видим, имаме разрешение за команди. Това забравих да го настроя. Да, готово. Ето броните как изглеждат, за колко брони защита имате. Вместо бутчета за храната са излезли стекове. Много е яко, мега яко е. Препоръчвам ви го. Тези проценти, стрелата и FPS-те, които ми показва, това са от лаби модът ми. Сега да станем Game Mode 1. И ето е легендарката, и пържолата също много ми хареса. Ето като изгорява. И приятели, това беше от мен. Дано да ви е харесал видеоклипът, и ако не сте се абонирали, абонирайте се и хвърлете по един лайк. Довиждане, чао!